Така стартират с фокусите тая сутрин, защото гумата е спукана, както ви казах вчера. Са наниза тук на един пирон. Сега отивам да дам ток от гаража. Мислех си, че няма да дойдат, ама ето, че дойдоха. Ето и че спря да вали. Супер, времето е с нас. Помпим гумичката. На място ще ремонтираме, така ли? Без да я сваляш. Ако можеш, стара фура сам. Искам да изкажа огромна благодарност към всички вас, които ни подкрепяте финансово. Вашата подкрепа ни дава възможност да продължаваме да създаваме съдържание и ни вдъхновява да се развиваме. Специални благодарности към нашите членове: Гита, Миро, Севи, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Леля Катя Готви, Виктор Георгиев, Боби Дончев, Жорката, Йордан Щерев, Кристиана Тонова, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Иван Акова, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Вашата подкрепа е от съществено значение за нас. Призовавам и всички останали зрители да обмислят възможността да ни подкрепят, като станат членове на нашия канал. Вече 3 години публикуваме видеа ежеседмично, без да рекламираме или продаваме каквото и да било. Ето защо вашата подкрепа е толкова важна за нас. Като членове, вие ще получите допълнителен достъп до видеята за вътрешните ремонти на къщата и ще може да видите още много задкулисни моменти. Членството ви ще ни помогне да продължим напред и да подобряваме съдържанието си. Благодарим ви! Дидо и Кали. И докато тук се случва това, което наблюдавате в момента, гледайте отпред какво се случва. Обръщам. Доста се заравнява. И даже от тук зима, понеже тук масата е така леко чакалирана, взема го от тук и го насипа е тук по пътя. Абе, много, много добре. Много, много добре вървят нещата. Пу-пу-пу. И докато тук се случва това, сега ще ви покажа какво се случва долу. Ето, вече доста се е позаравнило. С това тук как ще процедираме, още не знам. Ще има някакъв наклон. Ей тия плочки. Сега му ги товаря, да ги разкараме от тук. Гумените. И качваме нагоре. И е там има още малко плочки, тя ще му ги натоваря. И така.
всичките плочки наведнъж. Като съседи с сестра ми как ги мъкнахме и с Глория и с Кали. Право ми се реве. Качваме се. О, много хубаво. Трябваше багер още в самото начало. Ма не съм те познавал. Не съм те познавал, вика, в началото. Преди 6 години. Мъка, 6 години мъка. Е, малко жено. Не, бе, всичко се случва, когато му е времето. Това е. Ето тук няма плочки. Сега вече ще има. Перфектно, просто перфектно. Какво повече да искаш? Значи, не знам. Много съм впечатлен, много съм доволен. Всичко е по-много. А тия плочки вчера, Миро, вика, бе, аз какво ще ги чакам? Вика, почвам ги тия плочки. Викам, не бе, Мирко, не дей и донеси е тия. Гледай, човека за 10 минути донеси всичките плочки. Ле, супер доволен, супер доволен. А, колко е часа, я да видим. Мале, то е 10:30, аз ще да кажа тия хора, докато едат. Аз ще нареждам плочки, но все пак де. Тъй като идват в обедна почивка, аз ще нареждам тук плочки. Ако не са ми донесли, нали, пръст да си разхвърлям по лехичките, защото все пак трябва и моята сладоранка да бъде щастлива, като и напълним лехите. Че доматите идвали утре, утре. Не знам дали разбрахте, ама утре доматите. От батенетко. И така, тук ще има домати, колците са тук подредени, мрежата си е там. Сиди и чака. Тези тук супер много пречат. Не знам какво ще ги правим, къде ще ги сложиме. Ма ще измислиме нещо. Не е драма. Ох, ще стане приказка. Бавно, бавно, бавно и славно. Това е. Разправихме тук на момчето, не знам на вас дали съм ви разправил, обаче ей там, където е релакс зоната, ей там. Бях решил, че ще има басейн. Обаче, нали, няма кинти за такъв голям басейн. Такъв деца вгражда. Ами викам надуваем, обаче ще го вградя, ще го вкопая. И то ще стане екстра. Вкопах го. Без помпи, без такова, той жабоняса за нула време. И после тази пръст, която бях изкопал оттам, бях сложил горе в градината. И после, за да го напълня, ходих и копах от полето тук. И сега като му го разправя на това с багера, на Ради, вика, ти си ненормален. Викам, брат, аз съм луд, обаче има и по-луди от мене, да знаеш. Той вика, не се съмнявам. И така, ето пак да обърна. Сега като стане всичко зелено, вече е чисто, няма буркани. Събрал съм всички видове буркани, найлончета, шишенца. Нали, сега вече като позаравнят момчетата, каквото има още, още ще дозаравня. И така. Ще станат нещата.
Един и половина след обедната почивка, ето и пръста за лехите пристига. Да, доколкото разбрах каква е системата, разтоварват камиончето тук, после човека с бобката го взема и го носи нагоре. Аз ще съм горе с една количка и ще го разкарвам по това, по лехите. С количка на едно търкалце. Така.